Здравейте, вие сте с новия епизод на Monkey Shoulder на Inglourious Skunks, естествено. Намираме се в Bulgasnet, където ще си говорим за един друг вид маймунка, който всъщност е Ape, не е Monkey, нали така? King Kong, вселената на King Kong, откъде започва, как се е заченала тази огромна човекоподобна маймуна, нали така? Какъв е ефектът в киното, в поп-културата, алабала, и докато накрая не свършим в черепа на... На острова. Острова на черепа Конг. Skull Island, новия филм. Тук специален поздрав за нашите гости. Влади, който се завърна от Рио де Жанейро. Както виждате, шимелите не са го променили. Димитър Дринов, отвратителната, не по темата облечена развратница, която този път е малко по-адекватна. По темата съм. Покажи окосмяване. По темата съм. Аз съм тук маймуната, тъй че ще да фак. Добре, супер. Здраве, казвам на пиещия чай от Коста, които също не ни спонсорират, благой, който както винаги се е подготвил с огромен скрипт. Само скрипта му е огромен на него. Аз имам неговото малко скриптче между краката си. При мен не всичко е толкова малко, както и да е. На здраве и започваме с нови епизод. Добре, първа точка, преди Конг. Следващото в киното, откъде се заражда? Защо пак си писал Жорж Мелие с Копеле? Защото не можеш да говориш за жанрово кино и не говориш за Жорж Мелие. Той има преди за Мелие. Мелие. Мелие, ма го е написал Мелие. Защото така е. Твоята, като приятелката на Влади, Елена Пенева, която Александър Десплат. Десплат ли беше писала тя? Ето от нея, какво да очакваш? Добре, кажи за Жорж Мелие и Пътуване до Луната или какво беше там? Не, Пътуване до Луната го говорихме в друг филм. Значи, като говорим за Жорж Мелие, всъщност първите... Ами така се... Така се казва на Белевски. Мелие, бе! Ай, дебиле. Еме, Мелие, правилно на френски предполагам. Сириус ли обсъждаме как се казва, дали е Жорж Мелие или е Мелие? Сириус ли? Unfucking believable. Та, значи... За Мелие. Добре. По същество сега. Питаш ли ме сега? Приключенските филми, давай. Не, ти си значи, го писал, това ти знаеш. Аз, защото знам, да. Аз сам си правя интервю. Ами, значи, като почва киното там, коя година почва, 1895-та, тогава не е кино, тогава имаме някакви първи раздвижени картинки. Да. И всъщност, благодарение на Мелиес, имаме две неща, които са абсолютно революционни. От една страна имаш първите трикове в киното, специалните ефекти, които той ги въвежда, от друга страна имаш история. Тоест, той вкарва някакви сюжети, някакви, нали, приключенски неща, които реално раждат жанровото кино. И вътре имаш фентази, фантастика, екшън, приключения, дори хорър. И те неща продължават някъде до 1912-1913-та, някъде там му умира кариерата. Той има над 500 филма пич, от които повечето са загубени. Но тая тема за някаква група изследователи, които отиват в някакво странно, екзотично и опасно място, примерно Покоряването на Север, един негов филм от 1912 или там някъде, е филм, който показва началото на тая тенденция, която малко по-късно в Холивуд ще супер много ще избие рибата, а именно пред, че през края на 10-те или през 20-те години имаш първите приключенски филми. През 10-те се появява Тарзан, първите романи за Тарзан излизат тогава, в края на 10-те се появят първите филми за Тарзан. После с Джони Вайсмюллер филма, първи филм е 1932, да кажем. А между тях имаш страшно много приключенски филми, в които се показва някаква екзотична страна и, разбира се, някакви, нали, изследователи, които отиват и откриват някакви неща. И всъщност в цялата тази схема се включва и филма, който аз страшно много харесвам и сега, че трябва ще го гледате, именно Изгубения свят. Кой... Да кажем 1925. Всъщност, правилно, браво, да, браво. Всеки път, когато казваш някаква година, винаги е такова, да речем, 1932, всъщност точно това. Не съм сигурен, за Покоряването на Севера не съм сигурен каква година. Не, няма значение. Да, Изгубения свят, защо обаче е важен, защото Изгубения свят е революция, която продължава да ангажира зрелището поне до 80-те години на 20 век. Тоест, технологията на стоп моушена почти не се е променила за тия години. Имаш някакъв гол моушен през края на 80-те, началото на 90-те, но той е по-скоро някаква вариация на стоп моушен. През 25-та година обаче, Уилис О'Брайен прави ефектите на филма на Хари Хойт, който се казва Изгубения свят, и е по Артър Конан Дойл. И даже самия Артър Конан Дойл се появява в филма, което е интересно. В една от версиите му, ще има много версии. И там имаш, разбира се, отново експедиция, която отива в, мисля, Южна Америка. Намира някакво плато с допотопни видове, които са, нали, стоп-мошен анимации, са динозаври повечето от тях. И съответно след цялата тази тирада стигаме до 33-та година, когато се случва Кинг Конг. Благодаря, те в училище били за това много. Междуто, истината е, че аз съм удивен, че не съм бил тормозен в училище. Да, междуто. Не, ти тогава не си чел толкова много. Но знам, че Дринов е тормозен, знам, че е бил шибано були. Си бил шибано були. Копа, ти каква карма имаш? Някой от вас, някой от вас двамата има ли какво да добави по тези неща, които Благо е спомена? Да, Благо е грешка. Кажи ни сега защо.
Курза Мелиев, който, който е откраднал всичко. Сега веднага ще дойде професор и ще каже, че има 150... Не, бе, няма влизаме в тази тема. Много се дразна хората, които обикновено личностите, които знаем, че са изобретили нещо в киното, преди тях има 150 човека, които са правили същото. Мелиев е бил абсолютен шибан гений, няма какво да спориме. По тази тема няма какво да добавя. За откривателството, то си е част от човешкия дух, тогава наистина е много модерно през тия години. Наистина няма какво да се добави. Да, интересното е, че първият динозавър в киното и в игралното кино се появява при Дейвид Уорк Грифит в един филм Brute Force, който не знам да бъде. А Грифит кой? Е, беше правен филм с негри. Да, бе, о, бяло, да, бяло се направиха и ремейк. Гледал съм го във Форест Гъмб, имаше някаква ретроспекция, не знам. Стига ли, стига ли? Добре, давай. Това, което Благо искаше да кае, че в това време Кинг Конг събира няколко изключително важни и интересни неща. Да, и всъщност, когато се появят, те всъщност го замислят да направят просто филм за някаква горила. Филма в началото като проект не е бил това, което в крайна сметка виждаме. Даже част от нещата, които виждаме като ефекти, трябва да бъдат някакъв друг филм, който е бил изоставен. Аз смятам, че част от ефекта е случайен, който се получава. Това е спорно, че повечето гениални филми някои са така случайно получили се, но да, Кинг Конг. Добре, а все пак създателя на Кинг Конг няма ли да го споменем? Ми те са двама, реално режисьорите са двама, Ернест Шосак и Купър. Кой Купър? Мериан Купър. Ама Мериан Купър не е ли и главната идея, не за режисьора, да, а цялостната идея за... Точно цялостно, той е вдъхновен от произведението на Едгар Уолас. Не, също Едгар Уолас е бил привикан към проекта, той е написал някакъв тритмент, който в крайна сметка той не получава кредит. И после се появява една новелизация по филма, която в някои страни излиза с името на Едгар Уолас. Но Мериан Купър е бил обсебен от маймуни и от екзотични животни от ранна детска възраст. Аз мисля, че той е Мат Деймон, и винаги искал да направи филм за чудовищна тероризираща горила, да. Но имало някакъв спор дали горилата да бъде. Той е бил фетишист на тема горили. Хареса ми как се изслушвате. Имало някакви идейни турбуленции около дизайна. В един момент се искали да бъде нещо, повече да напомня на човек, в следващия момент повече да е като чиста горила. Но базовата идея на Едгар Уолас е била да бъде най-ужасяващо нещо, което някога било показано. И през 33-та това е било факт. Осмото чудо на света. Да, и освен това, сега не знам доколко е вярно, поне аз съм чувал, за откриването на комодския драгон. Той е всъщност, те са искали да вкарат комодски дракон. Когато го открият, да бе. Така си. Комодо драгън е на английски. Няма значение. Да. Въпросът е, че те са гигантски. До ден днешен са, като ги видиш, това е едно от най-страшните животни. Варан срещу дракон. Тъй, че тогава също е било модерно идеята, че можеш да откриеш такъв вид, който е огромен. А тогава все още има наистина... Света не е бил достатъчно познат. Идеята, да, не е бил достатъчно картографиран. До ден днешно откриват нови видове, естествено не е с не, чак такива размери. Да. А то всъщност има един филм от 60-та, съжалявам, че пак трябва да... Има един филм, в който е по изгубения свят, пак вдъхновен, и там имаш битка между варан и крокодил, то алигатор. То си е... Направени изглежда като динозаври. Не са мръднали от сигурно милиони човек. Години. Да, заедно са колите съвършени. По-бавни животни са по принцип. Да. Но какво нещо друго? А да, истината, че те Купър и Шотсак правят после продължение на Кинг Конг, което се казва Сина на Конг, излиза същата година, 33-та, и е някакъв тотален фейл. Защото Конг прави наистина страхотен фурор. Той не само бокс офис успех, но подводява хора. Той се превръща в мрачен тази култура. Инстантна класика. Да. Еми нека идеята за някакъв огромен маймуняк, който се катери на Empire State Building. Но една от първите идеи на Мериан Купър, той първо си е визуализирал този епизод с огромната маймуна на висока сграда. Тогава друга е била най-високата сграда. И тероризира Empire. И от тогава, не. Когато той си представя, това е било някаква Чикаго сграда, някаква друга сграда. Не, Empire не е бил завършен. И след това вече е доизмислил всичко останало. Да. Първото му видение е било гигантската терористична ужасяща горила. Да, ти се една идея. Точно. Аз този кадър, буквално този кадър, където тия двуплошниците там ги били ги или нещо там ги прави във въздуха, съм го виждал като малък и си казвам факт. Да. Този шибан е примерно изрезка от списание или нещо подобно, точно за този филм. И ми направи впечатление, наистина. Изключителен плюс. Огромно нещо. На Кинг Конг е, че е направен през 33-та, преди да Холивуд да бъде смазан от тия морални правила, The Code Era. Кодовете, кода. Да. Да.
И всъщност филма има страшно много насилие. Много хора описват филма дори като един от първите пионерски филм в хорор отношение. Да, има нещо. Вероятно, много натуристично си. Не, не чак толкова, колкото в приказките на братя Грим, разбира се. Но, все пак има много насилие, има сексуална сугестия, има сцена, в която Конг къса дрехите на разкошната Фей Рей, души си пръстите. В следващите повторни пускания на Кинг Конг по кината през годините, тия 4-5 от най-бруталните, най-натуралистичните, най-крайните сцени всъщност са изрязани. Да не забравяме, че всъщност най-известната сцена в Кинг Конг ние не сме гледали. Това е сцената в бездната, когато всъщност голяма част от героите падат вътре и всъщност някакъв брутален хорор настъпва, хората това свидетелства за разкъсване. И тази цена отпада. Кинг Конг е безкрайно мрачен филм. И теговотни сте назива от първите хорор филми. Като приказите на братя Гримм. Като приказите на братя Гримм. Значи, като говорихме това Войка е много, много вярно за това, че всъщност филмът е и хорър, тъй като показва някакъв шок на екрана, който до този момент не е бил виждан в такива, нали, тонове. Да не забравяме, че всъщност през 20-те с експресионизма се ражда, може би, наистина артистичния хорър. Той е хорър, който вкарва някакви социални послания настроения вътре. И при Конг също имаш някакъв социален отглас. И това е, че примерно сблъсъка между цивилизацията и сблъсъка между дивото, което неизбежно се случва. Нали, тая маймуна е обречена от самото начало да бъде погубена от тая цивилизация, с която, нали, се сблъсква. Сблъсъка с дилдото или с дивото? Дилдото, копеле, всъщност Empire State Building е символа на човешката. И точно това ще добавя, че Empire State Building не само, че е символ, нали, освен това е, може би, търсене, може и да е случайен ефект, че е с фалически символ. Има много силен сексуален фетишизъм в цялото противопоставяне на красавицата и звяра, съответно. И този мотив после... Да, това е много интересно разиграване на мита за красавицата и звяра. Да, и също фактически самия Карл Денъм, който за мен е един от най-интересните и иконични образи и персонажи въобще в цялото такова романтично приключенско кино, подпечатва съдбата на Конг в една от най-ранните реплики, в който той дори без да знае какво точно се случи на този остров и какво ще видят, той фактически казва, че голям могъщ мъжки звяр може да бъде победен от своето, в крайна сметка, фатално влечение към красотата, към деликатността, към женствеността. И когато Конг умира, това му и репликата на края. It was beauty that killed me. Е, тя е грешно граматически казана, Майя, ама няма значение, важното, че... Това е важно уточнение. За грамар наците, да, които са на едно канапенце седнали. Много разбираш ти. Като говорим за грамар наците, само един, може би, една скоба да отворим за social justice warrior-ите, които в момента покрай премиерата на новия комикс, за който ще говорим след малко, рихашнаха една стара теория за това, че всъщност Кинг Конг е някаква расистска алегория, която показва каква голяма грешка е да има смесени бракове през 30-те години. Фактически Конг като метафора за звероподобния черен мъж, който упропастява... Не, аз мислих, че за това ще говоря, че прилича на Рутс от Африка бива заловен, пренесен в... И в момента такива крайно леви, ултралиберални издания като Huffington Post така пишат, естествено, че Кинг Конг е расистски филм, расистски мит и метафора за бялото превъзходство и такива други. Те Huffington Post, ако взе това е ясно, но интересно, че самият Купър отрича това нещо. Така, той самият казва това са глупости. Това по самото време се появява именно, теория. Няма защото нищо. Тогава е имало истински расизъм, но Купър каза, че това филма е доста по-буквален и такива скрити послания. Винаги има някакви теории малумни. Да, защо не са избрали бяла маймуна? Фистия работа. Може да албиносите щяха да се убият. Имаше една легендарна бяла маймуна в зоопарка на Барселона. Тя почина горката, са в момента звезда. Като Eminem рапа е бата. Не, имаше една горила, сега беше... Не е храм, бе. В интернет избухна секси горилата. Аз това исках да кажа. Да, между другото. Ето винаги има някакво влечение към модерния горила. Беше, всички я снимаха, била много секси и тя гледа лошо. Фетишизирането на горилите наистина е толкова силно. Нормално е да роди един от най-качествените и влиятелни и внушителни филмови образи като Конг. Пресен пример е вече през постмодерната меме машина Харамбе, наистина, завладя света, завладя колективното въображение. Харамбе като някаква наистина така постмодерна меме инкарнация на Конг.
Да, и има и един филм Острова на Таня, май се казва, съм го гледал с една, на един остров, отиде се на горила, правят секс и жестоки. Но имаше, да, имаше една горила в японски зоопарк, която, японки, естествено, японки там, малко по, нали? Естествено, естествено, както кажеш, ти ми казва, the acceptable face of racism. Всеки път го казваш. Да, те са се стичали на опашки, за да гледат тази, наистина, внушителна... Внушителна горила. Да се върнем към маймуните всъщност. Кинг-Конг, каква маймуна е Кинг-Конг? Горила. Горила? Ама е по-антропоморфна в оригиналния филм. Нали? Тя е изправена, докато... Да. Филма на Питър Джаксън, който ще, да, ще говорим за това. Прилече много повече. Тя е горила. Анатомично правилна горила. Да, това е много важно. Се казва, че всъщност и в новия филм Конг прилича на стария Конг, затова е по-антропоморфен и затова има толкова секси Каркат Дринов. Не, сега са му ги оправили във филма. Прави го. Не бе, човек, му не се, не се вкарвай толкова, просто се бам. Тубус. А задника как беше? Ти тубус знаеш какво е, бе? Знам какво е тубус. Ти знаеш какво е. Не си го набира обказа. Продължи нататък. Да, окей. Понеже говорихме за това, че Конг после... Очевидно става, нали, много популярен, има огромен ефект. Много хора копират от това. И интересно, че самия Купър копира от себе си. Канибализира се. Първо, нали, аз казах, че те правят Son of Kong, но те правят след това в края на 40-те Mighty Joe Young, който е тотален авторипов, нали, реално. Е, Mighty Joe Young си е. Аз не съм гледал стария ремейк. Не съм гледал. Аз съм гледал само ремейк, Шарли Стерон. Всички сме гледали тук май само ремейк. Приятни ефект, някакво изцени, но те тежка ме удрама. Не е истински качествен. Не, не, със сигурност се повтаря на модела по една в нали друга степен, с по-романтичен и по-детски финал, разбира се, нали. Но по-интересно е какво се случва с този франчайз, защото реално се превръща в нещо много голямо и се ражда, преражда в Япония с кайджу жанра или поджанр по-скоро. Mm. Те всъщност, тук е момента да кажем, нали, малко, ще говоря за любимите на Влади Марвел, че всички в момента обясняват как Марвел откриват колелото, едва ли не са създали споделените вселени. Всъщност, преди Марвел имаш две много важни споделени вселени, които са много по-интересни, много по-качествени според мен. Особено първата, която на Universal Pictures почва през 30-те години, но реално избухва в този споделения си вид през 40-те, където имаш Франкенщайн, Дракула и прочее, нали? Да, всякакви години в един общ свят, отделни филми, филми, в които се събират заедно и прочее. И през 60-те, всъщност то почва още през 50-те с Годжира, който няма да имаш Годжира без Конг, това е ясно. Охо. Само, че при Годжира посланието е много по-различно и символиката е много по-различна, но отново имаш някакъв интересен подтекст, отново имаш някакво откриване, нали, към някакво социално настроение от онази епоха. Но японците и не само те, по принцип с превръщането в хит, в окултовяването на самата на Кинг Конг, на самата маймуна, много хора почват да. Не много хора, различни страни почват да правят ремейк, буквално копия или whatever, вкарват го в собствената си кино вселена. И японците преди да направят Годжира, те имат Кинг Конг. Те имат един Конг от 30-те, който е изгубен. Той всъщност излиза същата година, когато излиза оригиналния Конг на Купър и Шот. Сега мисля, че даже е късометражен филм. И някакви фрагменти може би има оставени, то е някаква, може би дори пародия, доколкото се знае, май комедия, но той е изгубен филм, нищо не се знае в подробности за него. Но е яко, че раждат, но е интересно. Яко, че раждат наистина този образ Годжира, който няма нищо. Със сигурност. Не, ти, отново имаш, стихийната, мутирала, епична, пропорционално много неестествена природа, която се намесва в цивилизацията. Това го имаш в изгубения свят в 25-та година, когато един апатозавър минава през Лондон и разрушава Лондон, после през Кинг Конг и в Нью Йорк и съответно това се появява през 50-те в този филм, чието име се го бъркам The Beast from 20,000 Fathoms. Където отново имаше едно древно създание, което излиза в цивилизация. Там съответно Рей Харихаузен, за който си говорихме преди две предавания. Там той се развихри и съответно през 60-те, когато вече Годжира се наложила в Япония с няколко филма, се появява и Кинг Конг срещу Годзила. Още нещо, което не са измислили сега американците. Със сигурно са го измислили срещу, сега. Нали, и тук стигаме, всъщност до втората споделена вселена, голяма филма вселена и това е вселената на Тохо и на техните чудовища. Нали? Които между другото стават по-популярни през 70-те, там наистина имаш страшно много отделни филми, отново се събират различни кричери на едно място. Но през 60-те излиза един ужасно смешен филм, Кинг Конг също Годзила, който е нелеп. Но е кое е интересно, че това е най-касовия филм за Годзила, правен изобщо в Япония, ever. Не е нелеп е... И тогава ли е бил смятан за нелеп? За или в момента, като го гледаш? Нека го кажа така. За мен всичките кайджу филми на японците са нелепи, независимо кое гледаш. Но те имат своя чар. Т.е. те са преднамерено такива. Това е част от стилистиката на кайджу жанра в Азия. Видяхме кайджу жанра в Америка как се случи с Pacific Rim, за който малко по-късно пак ще говорим. Там се получи по много американски начин и беше много по-популярен в световен мащаб. Т.е. те ги правят много повече за себе си. Разбира се, те излизат и извън Япония. Те и в Азия са популярни като цяло. Но разбира се, като гледаш King Kong срещу Godzilla,
Абсурдно е. Самия Кинг Конг изглежда нелепо, бутафорно, дори за времето си, сцената с дървото, което му го набива, която е станала мем. Всички неща са абсурдни. Обаче филмът е много развлекателен за тях. А Годзила срещу Биоланте? Аз много си искам. Това ми е първи филм, как? Годзила срещу Биоланте, той беше яка, тогава го бях харесвал много. Тогава това беше най-зрелищното нещо, което някой може да си представя, че е възможно. Е интересно, защото там Годзила се бие с някаква ботаническа мутация, не с Годзила. Мека Годзила. Аз съм гледал Годзила срещу Мека Годзила. Смееш, аз съм гледал Годзила срещу Мека Годзила, то всъщност трябва да е Меха Годзила. Има и Меха Конг. Аз си ги бях свалил. А Годзила срещу Меха Годзила е точно в същия тертип стилистичен, какъвто е Годзила срещу Кинг Конг. Абсолютно нелепе. Там Годзила се бие с роботизираната си версия, съответно. И като го гледах, бях малък и тогава пак не ми хареса, което предполагам, че е показателно, че явно това не е точно мой тип филм. Но аз въпреки това смятам, че Годзила първия на Иширо Хонда е феноменален. Феноменален филм. Това е много важно, защото реално Азия открадва един от големите символи на Америка и си го прибира при себе си известно време. Мисля, че има два филма с Конг в Япония, но не би ги препоръчал. Той е абсолютната патерица за Годзилата. Защото Годзила е много популярен от Кинг Конг. Според мен Годзила може да съществува и без Кинг Конг. Това е първият кричър бозайник обаче. Те нямат друг кричър, който да е бозайник в тяхната сила. Годзила е резултат на ебаси травмата. Не, не, Годзила е много силен. Това е алегория на страха от ядрено унищожение. Да, тях е много по-важен. Ако свързваш Япония с кричър, това е Годзила. Кинг Конг стъпва върху неща. Не, не, точно това е, че хубаво беше да впочнем с тия, че всеки стъпва върху нещо. Те си го открадат, те си го били пазили. Не, не, те си го присвояват, обаче аз не смятам, че това не е в циничния смисъл думата го казвам. Те наистина го присвояват, но еми, те развиват много, те много добре развиват своят цялостен франчайз. Толкова франчайза наистина го развиват много. Рад си го нещо. Но има нещо свое, като нещо негласна свое. Конкуренция. Защото и Кинг Конг се води краля на чудовищата, и Годзила още по-познат като краля на чудовищата. Да. Ете всичките тия са крале на нещо си, на някакво определено. Това е... Не, не, това са двете, според мен, това са двете чудовища, които... Това са Фредди срещу Джейсън в Слашер Аспект, Фредди срещу Джейсън в кино в чудовищен аспект са Годзила и Кинг Конг. Няма травни смисъл, няма нищо, което може да ги конкурира. Ако трябва български контекст, съм блатечки къмто Калин Врачански. Може да повърна бутилката. Добре, и все пак да стигнем до 70-те години, когато следва директния сиквел, който е любим на всички нас. Не директни сиквел. Директен сиквел. Няма, не. Директното продължение. Не. Продължение сиквел е... Чакай, иши аз да фазвам. Защо директно имам преди, че... Не. 70-те имаш ремейк. Първият ремейк на Кинг Конг от 76-та на Джон Гилерман. Директното продължение е Сина на Конг. Да, който 80-те. Да, точно така. Имам преди Кинг Конг Ливс. Не, не го говоря. Не, той е по-късно. Да, но той е директното продължение на ремейка Кинг Конг. На първи ремейк. Сиквел на ремейк. Сиквел на... Да, да. Ами, Дринов, ти си фен май на Кинг Конг на Джон Гилерман. На първия ремейк на... Разкажи ни за него. Аз съм фен, за съжаление, това беше първият Кинг Конг, който съм гледал. Да, това е този Джесика Ланг. Да. Така, да. Е, да. Той се води за успешен. Ами, той е, за съжаление. Той е успешен. Той е успешен. Финансово. Това е също пробива на Джесика Ланг. Защото в културно отношение се води за неуспех. Той е само финансово успешен. Да, той е художествено много компрометиран. Общо взето, едно от най-известните неща за този филм е аниматрониката, ефектите и това, че дебютира Джесика Ланг, за която си говорихме преди. 4-5 предавания. Не знам. Не, да. Но Фейре е по-секси дори от Джесика Ланг. Ами... Наоми Уотс ги бие. Не. Знаеш ли, що мисля, че Фейре е най-секси? Защото е черно-бяла. Не е гоше. Аз ги обичам цвет. Спермата си е бяла. Нещо, което беше отбелязано и в прекрасното ревю на Благой, това нещо, което на мен ми хареса. И в известна гледна точка ми липсваше в новия Кинг Конг, затова след малко. Знам, че беше необходимост, е, че Кинг Конг вече започва да става малко по-човечен. Да придобива други човешки качества, освен антропоморфната физика, нали, която да не прилича на Годзила. Мен това много ми хареса и беше причината накрая аз да плача на Кинг Конг. Това беше един от двата филма, които съм ревал като дете, другия беше Извънземното. Всъщност ти си плакал на филма с Джесика Ланг, защото си очаквал сцената с фингеринга, който така и не се е случил, защото пръщчето на Кинг Конг е прекалено голямо. В смисъл, той ако направи фингеринг на Джесика Ланг... И ти може да направи фингеринг обаче на Джесика Ланг. Това е всяка сутрин се събуждам... Ама той и ти така прави фингеринг, че направи... И ти прави на Дрю Баримор и това е педофилия. Не, ако и ти направи фингеринг на Дрю Баримор, това е педофилия, не е педофилия. Правим малка пауза, за да се самозадоволим на спомени от детството. Връщаме се веднага след... Кресен.
Много добра забележка направи Дринката. Добро наблюдение относно Конг в ремейка на Гилерман, че всъщност той се очувачава в този филм. Всъщност това е единствения сериозен художествен плюс на филма, е, че се концентрира повече върху горилото и върху отношенията с маската, без това да е непременно шок ефекта на чудовището срещу някакъв човек. Интересен поглед и върху чудовището. И е готино, защото в първия филм тя през цялото време ужасена, нямаш връзка между двамата. Тя е заложник на Конг. Докато във втория, в първия ремейк, реално и вече имаш Стокхолмския синдром, при който тя се привързва към него и накрая страда за него. Още по-близко до Конг, освен това, наистина е по-удохотворен, по-като персонаж го раздава и ти каза, че всъщност имаш аниматроника, което е много различно. И ме кефи, че и в трите основни Кинг Конг филми имаш различна техника за представяне на горилата. В първото е стоп мошен, при втория е Карло Рамбалди с аниматроника и с хидравлика. И в третия свет е CGI. Но тъпото в този всъщност ремейк, това, което не ме кефи, това, което много хора бяха разочаровани, че нямаш Skull Island. Тоест, цялата митология на Конг отсъства. Имаше една единствена много смешна змия, която нали, се появява. Ние обичаме да има. Ние искаме да има кричери. Да, и това е част от, това е част от, тая, от този бранд, защото Кинг Конг не е само горилата. Това беше много разочарование. От сегашната гледна точка, аз, например, за Empire State Building не тъжа много. Аз смятам, че беше готино да го преместят върху Световния търговски център. Да, това беше търговския център, който сега има още по-голям символизъм. Смятате ли, че заради снимките на ремейка и съответно това, че маймуната е била върху сградата, не е повлияло на основите на самата сграда, което е довело до по-лесното колапсване. Защо? Не, въпросът... Аз мисля, че ще кажеш нещо свестно. Не, това, което Елфа казва всъщност е, че той смята, че тази версия е по-убедителната от официалната версия. Но ние продължаваме с приятели. Има и дракони. Има и дракони. Как ти да е? Има и дракон. Крал Гидора. Ти вярваш в еволюцията, аз вярвам в най-налево. Аз не вярвам, аз знам. Да. Ти си търтъчен. Еволюцията не се вярва, маймун. И се... Да. Кажи го на другите. Но понеже ти малко изпревари, каза, че този Кинг Конг има директен сиквел, наистина има и той излиза 10 години по-късно с Линда Хамилтън. Да, Линда Хамилтън. И аз, който всъщност съм го гледал като малък. Пократително тъп филм. Пократително тъп филм, в който имаш Кинг Конг, който всъщност не е умрял в края, е в някаква там кома. И те му присаждат метално сърце, обаче има нужда от кръвопреливане при него. Това си го спомням, това направо си го спомням. Намират му някаква женска, която е с някакви... Аз си спомням, че може да надушва от 10 км или нещо такова. Ти си спомнеш някакви неща, ето не са толкова релевантни. Рибата ми реши от балета. Така надушвам Влади. Престанете се обичате. Та женската беше нелеп, имаше някакви много бабешки цици. Тя беше някаква червена ли беше? Бе, ужасна беше. И накрая си направиха бебе. Беше ужасен филм, просто пократително гаден филм. Добре. Освен на филмите, къде още се развива Кинг Конг? Комикси, компютърни игри, увеселителни паркове. Реалния свят. Да, то всъщност. Между другото, един от най-успешните увеселителни паркове на Universal. Да, на Universal Studios. Конг атракцията, да. Да. Май скоро го прекратиха, жестоки, да. Не, те просто направиха дигитална версия, направиха по... Да. Да. Не бе, много яко. Еми, тъпо копале, са, какво са? И стигаме до Кинг Конг 2005 на Питър Джаксън, бейбе. Ахой! Филм, който сме коментирали с като цяло приятното усещане, но изключително скапаните ефекти. Човек, Вари, съжалявам, че ще ти разбия сърцето, но този филм остаря ужасно. Не е ужасно. Устаря, но не е ужасно. Честно казвам, самия Кинг Конг, когато нямаш интеракции с реален обект, е супер. Обаче дори на момент се забелязва и там проблем. Аз поне си припомнях някакви сцени вчерашния ден. Филмът технически много устарял. Аз не мога да си го обясня. За мен е прекрасно. Кога последно ти гледах? Има други проблеми. Аз последно гледах преди няколко дена, точно аз го гледах последно буквално преди 2 месеца и да, забелязах пропуски и минуси, но сигурно с не е с размаха, с който била описана. Не, аз смятам, че филмът устарял зле технически в някои аспекти. Абе, той беше стар още като излезна, сцената с завропоите бе кошмарна сцена. Не, има кошмарни сцени, обаче те си части, нямаш, фактически нямаш Кинг Конг. Нямаш артефакт от митологията на Кинг Конг, който да не съдържа ужасяващо нелепи, кични, калпави неща. Не, първият 3-3-та е сега ти го пуснеш и изглеждаш. Великолепен. Жестоко е. Деме човек. Той е супер. Не би са филм на 84 години. Нормално. Не ми кажа, че това е безгрешен съвършен филм Граждания Кейн, нали? Проблема на ремейка е, че това е първият филм на Питър Джаксън. Имаш буклучави неща в този филм. Това е първият филм на Питър Джаксън, при който той започва леко да пада в капана на своята болезнено мелодраматична амбиция да бъде велик режисьор. Аз обожавам Питър Джаксън, не сме си говорили колко сме му фенове. Всичко след The Lovely Bones, включително, за мен е шит.
особено последната част на Хоббит, която беше потресаващо зле. Но Кинг Конг е великолепен филм, аз го харесвам, давам му висока оценка, да, почти ревнах на филма, обаче този филм наистина има проблеми, свързани с преклената амбиция да бъде технологично иновативен. Той не, че не е, той не, че не постига някакви страхотни неща, обаче е устарял на места ужасно. И може би защото малко се е престарал още във време, в което е трябва да се поубере малко. Между другото, това е един от. Само да кажа, това е един от малкото филми на Питър Джаксън, при които режисьорската версия не додава, а по-скоро прави филм по-скучен. Има много повече сцени, но, но пък аз какво си мислих, че ми липсва това за връзката между горивата Конг и жената, където тук е на още по-голямо ниво. Сцената в Сентрал Парк е великолепна, на леда. Великолепна сцена. И феноменална музика. Абсолютно. Просто, не знам, най-любими моменти от всички Кинг Конг филми. Аз съм абсолютно съгласен, това е един от върховете в целия Кинг Конг франчайз. Това е велико. Това улавя точно духа на... Две минутки е тази сцена. Това улавя точно духа на Кинг Конг. Имам чувството, че е 20 и просто е прекрасно. Но сцената, която още по-ми харесва и за мен е може би най-великата сцена в Кинг Конг, въпреки че там конкуренцията е сериозна. За над 3 часа екранно време филма съдържа изключително качествени епизоди. Точно момента, в който Наоми Уотс, спасена от Оня, и се озовават, и тя забелязва бавно на каданс как мъжете се подготвят да ловят Конг. И осъзнава всъщност, че те са някакви зверове сами по себе си. Невероятно сцената, добре заснета. Тази сцена специално е файно. Питър Джаксън има фетиш към каданса, който на момент му играе лоша шега. Конг работи. И на Empire State Building. Сцената, в която Джак Дрискъл пишеше на пишета машина Skull Island, беше нелепа според мен. Прекалява супер много с мелодраматизми с каданса. Питър Джаксън, ако убере каданса, ще е по-добър режисьор според мен. Нека да го изолира изцяло. Но пък точно в тези сцени каданса е гениален. Няма да е толкова добър, Саурон, няма да е каданс, колкото Максим Генчев. Със сигурност, Максим Генчев е най-добрият в каданса, защото той просто е назабавен винаги. Питър Джаксън е извлякал повече от каданса, отколкото обратното. Не бих казал, ако гледаш Трилогията Хоббит, там всичко е каданс, това са толкова дълги тия филми. Ужасно просто. Там просто наистина е порно. Да, но пък трите оригинални филми от трилогията Властелина на пръстените и Кинг Конг без каданса нямаше да се стане. Със сигурност. Аз това казвам. Той просто малко повече си е повярвал, след Конг се личи много. При Конг е наумерено, на места. Не, при Конг най-добрите неща са сценска данс. Накрая финала, според мен, на Empire State Building изглежда страшно. Жесток. Изключителен. Има някои много яки кадри. Жесток, да. И освен това, нещо, което много ми липсваше са при Конг. Нали, винаги Кинг Конг се е бил и с динозаврите и между другото тази сцена е директен, дето му разчеква устата, е директен поздрав към първия филм и там с езика някакви такива детайли. Това, дето много ми харесваше в Конг на Джаксън е, че виждаме примата малко по-интелигентното същество, което използва всичко, което има и краката, и ръцете. В новия Конг ще скоча, благо ще получи удар, използва оръжие на труда. Мисля, маймуните оръжие на труда. То си е оръжие, той му размаза главата. Оръжието е да копаш. Трябваше да прекъснем, съжалявам. Просто Дринов скочи в сценарий и аз се задавих. Като каза, разчекването на устата, Дринка, понеже това ти е любима тема, разчекване на уста. Има го в оригиналното, има го в ремейка, между другото, на там 70-те. И го има и при Джаксън. И го имаше до някъде и в новия филм. Имаше много... Чакай, ще да нещо да. От новия филм. Не, без новия филм. Не, добре, добре. Не, готин поздрав беше. Аз ти казах, па, при битката много ми харесваше, че видяхме всъщност, че една степен нагоре в еволюцията примата. Това ми е любимото нещо в Кинг Конг на Питър. Да, виждаш еволюция на персонаж. Виждаш едно ниво интелект отгоре, докато в новия филм, като стигнем да говорим, е друг тип еволюцията. Малко променят Конг, по-става като за Годзила. Аз това е нещо, което не съм забелязал в старите филми в така голяма степен. Въпреки, че е репрезентация на дивото, на природата, функцията му на защитник, не знам кога се появява, ти мога да кажеш, да седи и да брани. Не, то всъщност, ще говорим след малко за новия филм, Конг винаги е бил по-скоро антагонист, не точно антагонист, но нещо, което е опасно и с което трябва да се внимава. Да, това са, нали, дивото срещу така, да. Модерното или да. Но понеже природа, още малко последно да кажа само за при Джаксън, въпреки че това му е много личен проект, защото това е оригиналният филм, да. Причината той да стане режисьор. На моменти пак аз казвам, за мен малко се преамбицирал, но аз имам и малък проблем с част от каста. За мен е Едриан Броуди е по-скоро дупто. Аз имам голям проблем с Джак Блек. Карл Денъм. Джак Блек е Джак също Блек. Не ми е. Особено след като си припомних оригинала Карл Денъм. Съгласен съм, да. Много по някакси класен, софистициран,
машкар си представям за Карл Денъм. Карл Денъм беше много въпреки, пародиен. Че алфа-машкар е за, Джак Дрискол. Но за сметка на това път той е спот-он. Да, но Джак Блек се стараеше много. А, дето ти го... Да. Сега ти си наред да кашляш. Наоми Уотс е хубав избор. Наоми Уотс е феноменална. Феноменална. Да, да, да. Просто е много номер добре едно. Напомня на Фейрей. Но да не забравяме, че една от причините Конг да е толкова яка е Анди Съркис, защото ти имаш наистина и по-скоро перформанс кетчер. Да. Така че това е еволюция и тръгваш ти оттам гълго. Има и няколко гениални сцени, аз според мен те са дело на двете жени, които работи със съжалявам. Кам в най-добрия смисъл на думата. Да, вече трябва да се изменяваш. Понякога женския поглед мога да вкара. Не, че мъжете не могат да бъдат по-нежни. Има някои сцени, като това на това, дето я споменахме преди малко, или когато му играше представление и той смеше я бута. Не знам, според мен това е такъв. На мен е един от любимите моменти, също може би също женската част от сценариста се допринесе за тази сцена. Сцената, когато гледаха залеза и си да, говореха реално. Да, не казвам, че може да е жената в Питър Джаксън, но си го представям като така по-нежна, да не е воинствено. Сещаш се някакви. Достатъчно режисьори имаме, които се идентифицират като жени в крайна сметка, брат. Не, достатъчно мъжкари. Да стане Питър Джаксън, от слабна да спре до тук. Да, да без и да правим нежни неща, нали? Както със себе си. Добре, преди да сте изкарали Питър Джаксън трансджендър тук. По-добре Питър Джаксън трансджендър, колкото Кинг Конг трансджендър. Ами, нищо не знам. Кинг Когини. Не ме гледай мен, нямам отношение. Куин Конг. Следващия филм ще е Куин Конг. Така се ориентира да бави услуги на политиката, че нищо да видим нещо подобно. Трансджендър емоция. Животински свят. Добре, Кънг. Конг Скъл Айланд. Преди него. Няма преди него. Имаме два филма важни, които водят до Конг Скъл Айланд. И това са очевидно Пасифик Рим от една страна. Той няма нищо общо Pacific Rim, защото Pacific Rim ти е отделен франчайз, но е кайджо филм, който връща бляска на този тип монстър мувите и то мащабно. Тежко разочарование за мен Pacific Rim, наистина. Ми гледай сам. 4 от 10. Трябва да гледаш 4 от 10. Не, наистина, този филм обиди. Не, не си го гледал. Не, този филм го базирам съвсем сериозно. Аз приемам, че мнението ми мога да се види ексцентрично. Не, ще се обърка. Хомосексуалистите, но филма за мен е отвратителен. Не, не си мраза Pacific Rim. That's my issue, окей. Не, мраза Pacific Rim. Всеки има право да греши време. Не, аз има всеки има право да не харесва нещо. Целият филм е сниман на... Това беше един от плюсовете на примерно Кинг Конг на Джаксън. Хубави, готини сцени, заснети посред бял ден с камера, която не е неспокойна, като някакъв прекалил с кофеина Дел Торо. Аз смятам, че екшън сцените бяха ищо ясно. Невероятно видим. Лоши екшън сцени, тъмни, затъмнени, комбинацията беше аборт. Комбинацията под водата беше малуна и това преминаване... Не, наистина смятам, че Pacific Rim е перверзия. И че дори по-слабите филми за Creature Feature от последните години превъзхождат Pacific Rim, но обективно погледнато Pacific Rim си остана като така заглавие. Не, това е произведение. Не особено Pacific Rim, значимо. Всъщност Pacific Rim беше интересно това, че той в щатите направи някакви скромни приходи. Едни направи 100 милиона. И в Азия с цепи мрак. Да. Аз гледах филма с някакви азиаци, които повторяха. Което е типично, защото азиаците винаги са имали лошо. Обаче гледай сега, кое е още по-любопитно. Всъщност той визуално изглежда наистина като кайджо филм от тая епохата, която е от 70-те години. Той много шарен, с някакви абсурдни чудовища и роботи. Да, ето с някакъв танкер размазва глави. Да, същевременно обаче той като стилистика е много американски, а пък режисьор е мексиканец. Много космополитен блокбастър е и смятам, че той работи на почти всички нива. Аз съм съгласен от всички неща, които казва Влади, единствено, че финала беше много клиширан. Всичко останало беше бетон. Този филм за мен е упражнение по нърдия и то първокласно упражнение по нърдия. А да не говорим за детайлите. Смазваш. Чакай, какво под водата, нали? Извадиха един меч. Не, накрая битката, като се появи пета степен и пуснаха бомбата. Епата не мога да убиеш кайджу с бомба, тя бомбата го е създала. Не, минаха в дупката, в измерението ми. Влезнал си в дупката. Имаше яко Independence Day shit. Да, то това беше проблема. Не видяхме пета степен кайджу, докато хората. Окей, смисъл, на второ-трето гледане, като гледаш, малко се оправят нещата. Не беше готино това. Не беше готино. Но така не, че независимо ли този филм е кеф или не, той малко много допринесе за появата и за прибързването, нали, защото това беше Годзила много дълго време, искаха отново да го ребутнат. Направиха го най-сетне и всъщност Гарет Едвардс направи един филм, който е тотално противоположен на Pacific Rim. Той е много интимен кайджо филм, колкото и странно да звучи.
А и освен това интересно, че Гарет Едвардс е като Колин Тревърро, примерно, той е един независим режисьор, или като Райан Джонсон. Като, или като Вол Робъртс също. Да, всъщност. Независими режисьори, които излизат от малкото кино и се гмурват дълбоко, ти правят неща, които спомене сега доста, доста добри. Аз съм сигурен, да. И освен това беше доста близък до идеята на Годзила като цяло. Да, да, с Годзила от вече нямаше сцени с хора, за жалост имаше много сцени с хора в Годзила, филм работеше много добре. Не е толкова лошо. Не непременно, не с всички. Доста по-добре, отколкото новия Конг, когато има хора. Да, със сигурност. Но пак големият проблем на Годзила са хората, персонажите, диалозите, да, динамиката. Има проблем с персонажите в Годзила със сигурност, малко и с експозицията. Годзила е много добър филм. Но смятам, че е добър филм, да. Според мен, ако не харесваш на Годзила, не разбираш кинологи. Той е кино, да. Лапи, подписвам се. Не, аз съм фен на Годзила. Да, бе, знам, че си фен на Годзила. Годзила е кино. Но това не значи, че не мога да се... Не е баси якия. Че трябва да се игнорират минусите. Абе, не е баси якия. Значи хората, които не харесват Годзила, не си прав. Чакай да кажа, защо той не харесва. Ти си малумен, сега ти кажа, but let me tell you why. Ти кажеш, не ми харесва и дадеш някакви нормални аргументи. Половината хора, не казвам, че ти си така, естествено, заяждам се, половината хора, които не харесват Годзила, просто не разбират какво е Годзила и са отишли да гледат друг филм. Това си е твой проблем, тъпак. Не е проблем на филма. Аз не съм отишъл да гледам друг филм. Не, напротив. Дебиле. Ти не знаеш какво представлява Годзила, не знаеш какъв символ. Не ти, там другите хора. И отидеш и кажеш и ми и малко го давали. Това е персонификация. Да, да, един от основните, аргументи срещу Годзила беше, ма той не е като Pacific Rim. Един от основните аргументи беше, че има преклено малко екранно време. Да, да, това казвам. Okay. Не, аз мога да мина с още 5 минути екранно време на Годзила всъщност. Окей, всички могат да минеме с повече железе, млад и кръв топор. Всеки може да мине. Супер, обаче. Ма това беше якото. Обаче, окей. Не. Това беше якото. Обаче, аз не говоря за това, говоря за неразбирането, че хората, които очаквате Годзила да бъде лошо чудовище, да и да трепе народ и да избият. Не, Годзила, не е Копеле, това, не е това проблема на филма. Проблема на филма е, че с първия трейлер зададе тон на супер мрачен, на драматичен филм. Накрая какво почне? Той е драматичен. Не е смешен. Не е драматичен. Не е смешен. Добре, стига да е. Не е смешен. Давай, не беше чак толкова. Истината е, че първият тизър за мен беше гениален. Беше гениален. И загадна за някакъв шедьовър. След това, естествено, не се не стана така. Този филм не може да бъде шедьовър. Арт Тейлор Джонсън и останалите всички... Първият тизър за мен беше гениален. Изключително малуни персонажи. Няма проблем с Годзила. Да, но не е смешен. Не казвам, че това, че не е драматичен силно, не го прави смешен. Ти чуваш какво говориш? Не разбрах какво имаш предвид. Даваше тон да бъде много мрачен, много драматичен филм, а той не е такъв. Той е просто нещо, филма което се случва. Филма е драматичен. За никого не му и пукаше в този. Не, истината, че в Годзила има голям проблем с тази бомба, дето разнасяха навсякъде. Това е нелепо и е кринч. Това е нитпикинг. Не ми се случи. Не е точно нитпикинг, защото за такъв жанр. За жанр е нитпикинг. Това е да те само, на мен не ми пукаше за героите. Окей, аз не казвам, че героите са до... Не, защо не ме интересува, че не ми пукаше за героите. Аз също този аргумент не мога да кажа. Значи ти казваш, нали, Брайан Кранстън не трябваше да умира, защото щеше да бъде по-яко. Окей, той е слаб герой, не ми пукаше, защото това е това. Съгласен съм с всички тези аргументи, но не съм съгласен с аргументите, че Годзила не е това, че трябва да разрушава, че трейлъра предполага филма това да бъде комедия, той не бил комедия, че се взима на сериозно. Първият тизър. Този филм има гениални неща към режисура, към разбиране на Годзила. Да те е страх, без значение дали ще е страх от Годзила или от нещо, което Годзила се бие по майки на хората. I don't care дали Годзила ще разрушава нещо или ще има някакъв друг антигерой. Ама ти? Не беше. Глей сега. Това е малко проблем в Годзила. В контекста на оригиналната Годзила, този най-близкият филм до Годзила прави изобщо. Супер е този филм в това отношение. То изцяло е духа на това послание антивоенното. В случая беше аналогията с земетресението и с атомната електроцентрала. Беше супер. Гениално. Според мен филма няма чак толкова сериозни проблеми. Аз съм съгласен, че някои от персонажите са лейм. Но като кино. За тебе, бе, тъпак, но като кинофилма е абсолютно чудесен. Точно така. Това е и моят аргумент. Имаш право да не го харесваш по много причини. Добре. Но не мога да кажеш, че това е слаб филм и да изхождаш от гледна точка на някакви малуми аргументи. Ема не е точно така, бе. Според мен няма проблем. Като мюзикъл е... Ти продължаваш да говориш за тия някакви странни хора. Мога да кажеш, че Годзила е слаб филм. Голема работа, бе. Въпросът е и мога да кажеш. Не, защото бичаме, че
първия, както вие се надървихте, когато гледахте Skull Island трейлера, го гледахте и скакахте, о, това ще е брутално. Надървихте се с празника. Празнихте се с духа. Не може да е. Той не, той не. Аз и Влади. Окей, сега, няма че, поне 50% от присъстващите тук бяха надървени вследствие на първия трейлер. Ние още сме надървени, но не заради първия трейлер. В последствие, приказа, че ще ме... Какъв е извода? Не вярвайте на трейлерик. И аз се раз... Аз обикновено не ги вярвам или дори не ги гледам. В случай обаче си казах, не, това наистина ще е дизастър, шит. Ще го гледам заради зрещу, отивах на предпрожекцията, точно защото не ми се даха пари за този филм. В крайна сметка останах очарован от него. И това е прехода към... Това е фер. Това е прехода към Айлан. Значи извода е, че всъщност фейк... Кур за преходите. Тизър, трейлерите са фейк нюс, очевидно. Да, в смисъл, Годзила... Добре, има нещо такова. Фейк нюс, тотално. Но Годзила е първи от тази нова вселена, която правят и сега всъщност за това имаме Кинг Конг. Конг, Скъл Айланд или Конг. Цялото ли го изпи, бе? Цялото го изпи, в момента съм алкохолизиран. Много ми е тежко, даже не дарах на Вали да отпи. Добре си с пижама, капере. Острова на черепа. Сега се качи да кара този бук. Който ти хареса. Да, аз хареса. Ми почни ти тогава. Добре, супер много хареса. За година не разбираш, а чу не допълна. Почна. Филма представлява Monkey vs. Monkey или Ape vs. Ape, нали така? Ape vs. Ape, да. Самил Ел Джаксън, който се опитва да убие свой предшественик. И какво? Това на трейлера беше загадано до 300 пъти. Аз се еманципирам от това мнение. Huffington Post и BTK не харесва това, а Делс пише жалбата. Издига се така на фона. И той ще го слава задава в Гария. Моят с скандалните, нали, така, с angry изпълнени с ярост. Следващия момент се обръща кадри и гледаме същото човешко създание, същото създание господно, с формата на Самюел Джаксън, бата, и с рейдж в очите. И това представлява целия филм. Единият се опитваше да убие другия. Естествен отбор, това наблюдавахме. Е, малката разлика, знаеш каква е обаче? Че за разлика, че за разлика от Самюел Джаксън, Конг беше сравнително пълнокръвен герой. Играеше по-добре. Това мисля, ти го спомена по-назад някъде, в началото. Всъщност това беше, или може би го спомена извън ефир. Няма значение. Една от малкото смислени идеи на новия Конг. Първо, това не е ремейк, за първ път виждаме ребут на Конг, който не е ремейк. Якото на този, нали, Конг е, че всъщност той можеше да покаже много интересен конфликт между човека и маймуната, но не по линия на красота и прочие, да, и това клише, което вече твърде много е използвано, а по линия на точно това апокалипси сега, Моби Дик, нали, този тип, да, обсесията срещу природата. Щеш да е страхотно. И между другото, като идея, това според мен е жестоко и работи, но не работи като реализация. Самюел Джаксън е ужасно инертен като игра, но той е инертен, защото и сценария наистина не му позволява да направи нещо смислено. Да, не, другото, което, нали, ние говорихме с това, че всъщност проблема на персонажите в някои филми, особено, нали, Годзила го има. При Кинг Конг, това е, при новия Кинг Конг е изведено до някаква много връхна точка, в лошия смисъл на думата. Персонажите са ужасяващо скицирани, много мимоходом написани и особено Том Хидълстън и Бри Ларсън, които трябва да са едва ли не двойката на екрана, са абсолютно нелепи. Те са по-поддържащи от поддържащи. Те са абсолютно нелепи. Отделно Бри Ларсън е невероятно противна. Може да запомниш Сливко, един от най-култовите. Сливко бе по-много супер. Сливко и Галета, тия двамата, даже Галета, който той имаше точно 10 секунди преди да бъде превърнат в преобразен. Те бяха много слаби персонажи. Те бяха слаби. Сливко е по-запомнящ, отколкото. Сливко е запомнящ заради името. Заради името на български, да. Само се спомня, че вето, който казаха Сливко и до мен е. Еми да, какво се смееш, на хомо ли? Не, на еректус, същата шегичка. Не, реално погледнато аз случай. Ама то нивото на Kong Skull Island е горе от това, че се казва. Инфантилно. Как ти се притесняваш от Джон К. Райли, че щял той да бъде идиот? Точно това беше тъпото, че той беше най-малко дразнещия, а той дразнеше най-много ниво трейлери. Ние си говорихме, че първият трейлер беше феноменално надъхващ и следващите бяха генерика ужасна. Но Райли дразнеше много именно в тези трейлери, а в филма той пак имаше тъпоти, но той най-малко ме дразнеше сякаш. Почти накрая, почти му се получи. Да. За вмирисаното сирене Бри Ларсън, искам да кажа, тя... Най-противната актриса в момента. Доста ужасно. Всяко едно отношение. Доста. Супер тъпа е и даже не бих я ебал и с пишката на Кейси Афлек. Oh, I see what you did there. Nice. I like that. Ти, Дримов, хареса ли го? Дайте какво нещо, какво мога да кажа аз. Май Гудман! Джон Гудман. Джон Гудман беше яко. Беше найс. Джон Гудман беше найс. Но беше пропилян. Беше пропилян. Да, бе имаше... Някъде там имаше потенциал в персонажа на Гудман. Потенциал е филма почти изцяло. Добре, аз имам един въпрос, кажете ми, гайс. Как може в Хищника
Кишника. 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 Който Влади е написал... Това не е кулинарна такова. Влади е написал страхотен текст по случай годишнината. Как може с по една реплика... Как може с по една реплика... Просто да изгради герои, за които да ти пука. Вре, тук... Със сигурност го правим и времето е друго. И начинът, по който Хищника се възприема, е друго. Хищника винаги също се е възприемал като Дона. По-ниска категория се, филми. Хищника не съществуваше и сега трябваше да се появи, нямаше да е то Хищник. Ема, този аргумент никога не съм го приемал, курс за този аргумент. Въпросът е такъв, аз съм съгласен с тебе. Съгласен съм, че киното в днешно време изисква по-различни неща. Но сме виждали в други филми в ден днешен да се правят. Слушах едно предаване в Армагедон, нали, малумен филм. Но как ги представят героите? Всеки с някаква случка и с някакво действие, да, претени директно. Придобиваш представа за героя, той е А тук са минало. Нефелни. И си говорихме, че при двама-трима се получи, да. При Чапман, нали, който имаше дете, който беше интересен образ. При повечето не. Най-интересното той го измисли това с името на сина му. Мен ми хареса, направих аналогия, не знам, с Боен Клуб, с Джак. Да, това беше идеята, но пак не работеше. Беше годин, за мен работеше, получи се такава филма. То проблем е, че това работеше, но на фона останалото просто потъна. Но той беше убит по нелеп начин и извън кадър, малумно. Тоби Кебъл много странно. Но между другото, това е всеки, който казва на The Ape Monkey, умира. Във всички филми, това е задължително, то още в трейлера го каза. Is that a monkey? You're dead, pal. Мисъл, край. Show some respect. Тоест, този филм по никакъв, абсолютно никакъв начин не работи на база герои. Ape Lives Matter. Да. Харамбе. Какво му става? Dicks out for Харамбе. Най-важното нещо във филм за Кинг Конг, разбира се, очевидно е Конг и разбира се средата. Аз смятам, че те неща се бяха получили всъщност добре, но те не са достатъчни, за да имаш завършен филм, разбира се. Конг беше найс, такъв не сме го виждали в такива габарити. Средата беше страхотна, този Skull Island беше много различен от този на Питър Джаксън и много близък до първия, но понеже го виждаме с цвят и с дигитални ефекти, наистина направи впечатление. Освен това, дизайна на кричерите много напомня на някои източни филми. Той се е влиял от мисля, че беше даже казал директно този Джордан Вол Робъртс, че всъщност принцеса Мононокия и The Host са едни от отправните точки за дизайна на кричерите, което смятам, че е смислено. Това беше супер, обаче Конг, въпреки че беше готин като образ и стоеше добре на екрана, той също нямаше, имаше нужда да има някаква драматургия там. Не казвам, че трябва, има реплики очевидно. Ма се случва нещо, което да го направи смислен, има причина да съществува. Това бе го каже No. Еми ще е яко, ама ще малко ще... Беше, според мен Конг успяха да му предадат някакво персоналити. Според мен беше работещ образ. На базата на просто, дори само на мимики, виждаме какво прави. Аз повярвах, че съществува такова нещо. Повярвах и в ролята му, която е като на Годзила. Беше представено с туземците, бяха интересни. Да, това е нещо ново. Това е нещо, което беше до сега за пръв път. Еми, индиджинъс тип, туземци са. Не бяха агресивни. За пръв път виждаме някакви много очовечени туземци. Винаги до сега са били много, особено тия при Питър Джаксън, причаха на орки. И общо взето, той ги пазеше, да. Той просто имал кадри от Властелина пръстите. Изобщо ми харесаха тия местните диваци. На мен ми допадна много. Беше личен подход, интересен подход. Имаше готино това, че те бяха в супер, не, ама иначе... Те имаха някаква хармония, с Конг и беше супер това. Това, Благой обича. Те са част от митологията на... Да, бе, не ми харесва да се иди с тях, бе, различен тип митология. Иначе бе готин такива цветнички диваци. Електромагнитната буря, която беше около острова, беше хитра. Те дали проходи, които ги има, вероятно ще бъде развито по-натам. Това беше симпатично, но не е достатъчно филма да бъде наистина добър. И все пак аз го препоръчвам за гледане на кино, защото наистина зрелището файн, екшън е супер, нямам забележки там. Визуално е супер и мистиката на, мисля, че това в ревюто го беше писал, отделянето на човешкия свят от митологията или това, девствената, неизследваната земя, въпросния Skull Island, с феноменалната буря, Да. През която минаха, нали, съответно, кът на филм и на късмет, беше много впечатляващо и визуално изглеждаше много добър филм на идея, на реализация е много неравен филм. Да. 70% моментите от нещата. Да бе, не е завършен, не е изведен. Хеликоптер порното. Аз даже исках много порно. Това беше дръвца. Тая цена беше супер. И като излиза това, смазващо и на каданса. Имаше много каданса. Точно каданса, там работи добре. Не знам дали сте го гледали. Това може би, това ли говориш?
Не, не. Или когато влизат в бурята. Като влизат, имаше отгоре едни да, с наобганите. Да. Беше като точно исках повече такива. Но за мен, един от многото проблеми на филма, всъщност сега си дам сметка, докато си разсъждавам във вашата хомосексуална компания. Всъщност центърписа и най-качествена сцена беше когато Конг сваля хеликоптерите. Нямаше нещо, което да го топне това после. А това дойде толкова рано във филм, това е огромен проблем, брато. Не, човек, след това имаш битка с Кричър и... Не. Въпросът, че свалянето на хеликоптерите, брато. Не, не ми иска най-доброто в това. Не, това беше най-якото във филм. Вади е прав, че тази сцена с хеликоптер, това беше реално официалният дебют на Конг. Той се появи в началото, но беше много тизърски, но това беше официалният му дебют. Обаче имаше... Не, говоря за първата сцена. Но на мен ми хареса визуално много сцената с езерото от Напалм. Беше наистина много военен филм. И отново там проблема беше отново човешкия фактор, чисто като персонажи. Там после се насраха зловещо с диалозите, с разговорите. Аз говоря чисто визуалната страна. И огледалното, като с Годзила, падането на Конг, после се събужда. Това беше също много голямо клише. Чисто визуално говоря, че работи. Не, имаше много добри моменти, но сцената с хеликоптерите беше изведена, бе. Да, супер беше. Това беше най-хубавото нещо в целия филм. Беше си... И ме яд, че след това нямаш нищо, което да го доближи. Но накрая финалната битка с големия Не, помисли си и ще си дадеш сметка, че това е най-добро. С веригата и с някакъв... булката от Kill Bill е, бе. Беше окей. Обаче сцената, в която такъв affirmative action nerd Копеле, черния с очилата, дето отиде да стреля. Това беше Копеле. Беше лафабъл. God's digit level. Не, защо беше гадно? Кринч. Защото това беше много лошо, бе. Виждали сме друг такъв цветокош. Слаб сос, бро. Друг цветокош, който застава и стреля в Пърл Харбор. Не, идеята беше, че то поне не можа да отвори консервната кутия. Това беше супер изтъркана тропа и след това отида да спасява. Очевидно не стреляш, поне изглежда. Копеле, този филм, ако имаше поне още две сцени на нивото на Конг сваля хеликоптери, като разгневен харамбе. В зоопарк в Синсинати. Филма ще е много по-качествен. Сцената, в която Том Хидълстън... Както казва, дринкът филма е смесна това. Минахлузи това... Кое? Противогаза и момента към меча, който струва въздуха. Да, ама имаш хубави кадри там. Беше слабо като идея, но имаше там много приятно, като го разпори ония. Точно това е проблема. Ти почваш да се дървиш, нали, буквално на някакви визуални неща и следващия месец си казваш, че е сръс като... Не, бе, това е като да си сипваш кола в уискито, наистина, хубавото уиски. Да. Не, бе, имаш, както каза, дринката, това е все едно, и аз не знам, да едеш първокачествен хамон с русенско варено и да мешаш там неприятни неща, виж, много... Редува готин задник с три целулит. Добре, всъщност... Един паралел ще направя пак с Годзила на Гарет Едвардс, че там, независимо, че това, там има проблеми някакви във филма, но там чисто към контекста на франчайза на Кричера, филма работи, защото той много добре осмисля символиката на този звяр. Абсолютно. При Кинг Конг, новия Кинг Конг, ти нямаш, не виждаш причина този звяр да съществува. Аз съм се кефа, че ползват нов подход. Не смятам, че трябва да има някакво дълбоко социално послание, но при условие, че имаш този исторически контекст с Виетнам и през цяло време това ти се набива в очи, но нямаш никакво прокритие вътре. Чакай, аз изпуснах... И тия антивоенни хипи глупости вече писат. Не, те щяха са окей, ако бяха защитени. Не, Виетнамската война беше просто фон, сюжет, не беше коментирана политически. Ама беше. Не, имаше, не, имаше. Те се опитваха да го правят. Не забравяме, че филма, всъщност филма откри с анти-Тръмп реплика. Това, което... Джон Гудман, дето така, не вярвам, че ще видя по-шантави... Помни ми думите, никога няма да видиш по-шантави времена във Вашингтон. Това беше. Това е искам причина, да кажа, не, искам причина, кажа, че... която ще те справя, продължаваме след това. Да. Така, дринка сега специално за теб ще довърша. От една страна проблема беше, той се опитва да контекстуализира филма спрямо епохата, Виетнам. Да. Прави паралели постоянно и визуални и с някакви недовършени реплики, но не успява да го развие по никакъв начин да го защити това нещо. Тоест, като някакъв коментар, като някакви ирония, ако щеш, да, това е един проблем. Втория проблем... Не би казал, че е проблем 100%. Не, ако това беше единствено, нямаше ми е проблем. Обаче има по-голям проблем. Самия Конг. Нямаше никаква котва за този персонаж във филма. Нямаш никаква причина това да се случи. Та, извън това, което ни беше казал. Извън това, да. А той целият филм е такъв. И целият филм е като някакво парче от къснато от нещо. Като някакъв колаж. Това е проблем. Те героите са така и всичко е така. Просто е.
Именно. Да. Тоест, е така. Тоест като коментар, вътрешен коментар към самия франчайз, към самия образ, сега нула. Нула. Окей, разбираш. Не бе, филма, както теорията за кухата земя, сами филм много кул, за жалост. Да. Но, за съжаление, и няма едно изведено послание, наистина. Няма, но за съжаление... Еми да го приемем като точно каквото е. Пак тия колажни цитати към сърцето на мрака. Марло, Конрад, посланието е антивоенното и дайте да не убиваме всяко непознато нещо, защото не знаем как работи. Ето, вижте, то всъщност ни пази. Това го превръща в... Не, не става просто, че няма послание, че не са изведени добре. То има послание, то има много послание. Смиляно за децата. Камон, нали, отиши са там и... Самия факт, отиваш, какво почваш да пускаш. Да, съдържателно филма наистина е много слаб. Това е B-movie. Стилистично е приятно. Да, обаче... Приключенски и да те зариби, обаче си има мутални неща. Да, обаче... Не е точно за деца. Не, King Kong на Питър Джаксън не е B-movie. Не е B-movie, да. Окей. Той е в жанър, но извън жанър. Той е B-movie. Е, той е B-movie с... Ма Копале и Pacific Rim е B-movie, обаче ти няма да кажеш същите проблеми там. Еми Pacific Rim е по-големи проблеми. За Вай Болец са по-големи. Обаче не аз признавам друго. Kong Skull Island, ако бях на 12 до 14 години, щях да се надърви, бе, Копале. Да, аз за това между... Не, за 12 годишни е супер. Ама аз това препоръчам да го гледат на кино хората. Мисля, че филмът за пета става. Ние вече сме пенсионери, не мога да ни погаделичка така, както ако бяхме 12 годишни. Но пък като си пенсионер, как може да те погадаеш към 12 години? Майло? Уиски, уиски, уиски! Внимание! Уиски това друго минава, да. Много педофайл стринг са тази. И си става пижама. Това ми е... Това е секс офендер дрескот. Не, това ми е от... You just don't do that. От как се нарешиш? От санаториума са ме пуснали. От санаториума. Нърс! Тъй, но хубавото е, че за мен полага добри основи този филм. Аз игнорирам всякакви... Не, за MonsterVerse. За сцената след кредит, да, ще да кажа, където да всъщност адресират последващите контакта с Godzilla с тези, които се... може да ги... Да, аз малко се разочаровах, защото нали, ние знаем, че има сцена след надписи, си ми гледаме и не ми спълнаха сцената със самите надписи, защото пише копирайт, Родан Мотра и Кинг Гидора, и аз е такъв... What? Тя ги нямаше във филма, начин, ще има във филма. Обаче това е някакво издребняне. Това, защото четеш кредитите, Копале, кой ги Копале, гледам в екрана. Броя да правиш, ще бъркаш носа. Е, дрингата специално на прожекциите беше е така. Той гледа като от истол филм. Само като Джон Си Райли, като раздаваше шамари и малки се разбуди, е бат. Ама гледай са, трябва да призна, че като някакъв нърд, нали, аз изкефих на това, че те загатнаха появата на тия кричери в следващия филм, може би още в следващия. Супер, нали? Това се говореше за... Не бе, Конг също Godzilla, аре, bring it on. Конг също е малко по-натам. Въпросът е, че той, който ще прави следващия, Майкъл Дохърти, е супер. Да, и между другото, това беше много съта като реплика беше вкарано, че кое? Всъщност Конг все още расте, да. Го имаше във филма. Той е млад, той е млад. Но пак беше много голям, няколко сцени, да, да, беше съвнес човешка фигура, беше прекрасна. Беше, но набляга, като държи Наоми Уотс и е така, да, не може от всякъде, да е, а тук беше грабчето цялата му влизаше в дуанта. Не, не извади гръч му на една гадинка чрез нея, малко там беше. То Конг е готов да тейк он Годзилата на Емерих. Той е като тебе, бе. Която не беше чак толкова голям. Междуто, е. Ти тренираш. Загаднаха много пъти, че всъщност са последни от вида, така че колкото и да расте в един момент, че умре, ако освен да направи. Не се знае, има женска конклипс и да има някаква. Има яйце, което не се излюбва, има края отпадна в сцена. Саш има шима. Тарарара. Тарарара. Зоната на здрача. Зоната на здрача. Конг също е рептил. Добре, гайс, някакви финални думи. Какво очаквате от този MonsterVerse? Вали, знам, че със сигурност не очаква Pacific Rim 2. Аз ще кажа веднага какво очаквам. Аз знам, че този MonsterVerse ще бъде пронизан от проблеми, ще бъде тежко компрометиран. Няма да изкара пари. Но хлапака в мене ще вземе всеки един от тия MonsterVerse полюции Any Day of the Week пред Marvel, пред DC. Тоест това ми е любимата Geekverse, защото аз обичам чудовища, обичам King Kong, обичам огромни гущери и динозаври. А ми е през кура за супергероите, Копеле, и за някакви в трико. Копеле! Давай Конг, бейби! Колкото и да е слаб. Дай по микрофона, бе. Си глупав. Дано не си изчупил микрофона, между другото. Не, той не е то. Другия глупавия. По-малкия ейп. Е, той вече е мънки. Той е по-голям ейп, да. Мънки. Това е да мънки бизнес. Да му ядете червения зад. Еми, ти вече имаш някакви върсове, да. Ами аз чакам Star Wars върса с всяки неща, които... Ми имаш и отделни филми, които се спинат. Star Wars върс. Върс като Universe. Върс. Monster върс.
Защото си говорим за това, че той каза, че не е. Чакай, аз ако не ме прекъсваш, може би ще успея. Не, ако не беше толкова тъп, можеше да проследиш малко елементарно. Вади е прав, че напоследък марвелските чеки са супер генерики и дразнат. Той смята, че не е напоследък е по принцип, аз смятам, че напоследък. Но anyway, аз наистина смятам, че може би ще е по-интересно да видим тия чудовища как се развият като вселена. И също така смятам, че Star Wars е една добра конкуренция, защото те развиват и успоредни филми, така че това са двата франчайза. Да, DC, защото са малко по-млади още, те имат да правят филмите първо. А ако говорим за по принцип такъв тип филми, аз смятам, че втория Pacific Rim мога да стане доста яко. Ох, аз много се притеснявам за втория Pacific Rim. Ако не се притесняваме, не се притесняваме. Това е просто филм. Това се притесняваш пак ти. Да, спокойно. Не, бе, няма грижи. Всичко е наред на менче. Все едно трябва да плаща рекви данъци, все едно ще ми изгонят. Не, притеснявам се, че бъде тъпня. Може да поговорим за това, ако искаш. Искам да е тъпня. Да, ще те заведем при професионалист. И освен това три чудовища в втората Годзила. Да, бе, да. Ще претупат некое. Класиката. Класиката. Ще виеме, ще виеме. Аз за това нищо не очаквам, не че ме питате, нищо не очаквам с идеята, с надеждата да ми хареса по начин, по който Конг ми хареса. Тъй, че... Ти не можеш да приемеш концепцията лапай, за очакване. Лапай! Защото си тъп. Ти теста за огледалото не можеш да миеш, бе. Ако ще претупват чудовища, нека да са такива като Бри Ларсън обаче. Курс за Бри Ларсън пак ще има, но това е, надяваме се... Няма да има повече, бе! Синьото сирене между краката и да се споръжи от такава степен, че повече... Стига, бе, стига, бе, овче, защо всеки път накрая, бе, човек, бе? Е, в началото ли копели? Да. Добре. Винаги доброто впечатление и накрая бяхме мирни, кротки и сега накрая написе... Кога сме били мирни, кротки? Ти не помниш ли как открих? Ти си говорих един... за Ape vs. Ape. Да. Ти си проспал живота си, бе, човек. Аутичето дрим. Да. Той се притеснява за Pacific Rim 2, а ти си пиян и спижава. Това е рецепта за катастрофа, бе. Той много се притеснява. Айде, дайте по същество, бе. По същество е, че ние приключихме. Ти дори не внимаваш. Аз искам още за кого да говоря, ние го претупахме. Ти си претупал. Това искаш да кажеш, което кое сме пропуснали. Ама трябва да истина добро. Финални думи от Дрино. Постарай си. Добре, няма. Кажи. Класиката Дрино винаги има какво да кажа. Троен Аксел. Добре, уважаеми зрители, които получихте вече сърцетуп и сте готови да ви направят присаждане на метално сърце в King Kong Cliffs. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се да не сме били прекалено скандални. Това не беше уиски, което изпих, не знам дали ще ми повярвате цяла бутилка. Благодаря на Благой за невероятната подготовка и естествено Wikipedia информацията, която ни предоставя винаги и за вас и за нас, то е образователно, като образование. На Димитър Динов, който винаги има за какво да се притеснява, което е тотално извън неговия живот, но накрая винаги има и какво да каже. Без ние да го питаме. И тази вена, която е като на Селин Дион, това е естуар, Pulsating. Както и на Влади за това, че запазил своя невероятен чар и начина по който се включва в тия предания. Не го бяхме виждали от Alien Invasion. Важното е, че запазил достоинство си след Рио де Жанейро. Не се знае. Това е много спорен аргумент. Изследванията още не си излезли. Чакаме резултатите. Не се знае. Може и да имало прегрешенията. Да, изгледаше доста щастлив като цяло. Може да му се отвори парашута. А благодарим на Булгаснет. Реално му се отвърят, той летеш с някакъв дел топане там. Да, браво. Благодарим на Булгаснет, King Kong in Movies и тук вече започнаха да летат някакви най-нелеван став. От King Kong 76. Бъдете с нас следващия път, междувременно може да ни лайквате, да шервате, да ни гледате, изгледайте ни старите епизоди, за да натрупат малко гледания, защото изостават. F5! Защото не си шернал Оскарите! Кофелешите призия! Писна ни да ги спамим в Замунда, затова нали, do your job, subscribers. И това е до следващия път. Довиждане! Помахайте всички! Направете така, Monkey Style! Monkey Style? Monkey Business!